Обликът на Шумен през различни периоди и портрети на видни шуменски възрожденци представя тематичната изложба, подредена в градската художествена галерия Елена Карамихайлова по повод 11 май. От фонда са подбрани 42 творби на 27 художници, пресъздали исторически забележителности и знакови места от нашия град. Шуменци могат да видят как е изглеждал, например, стария център на града, който е реконструиран 80-те години на миналия век. И някои знакови сгради са борени, но са останали в нашата памет чрез изображенията, които са ни оставили художниците на тези места. Например, могат да видят площад Кошир, могат да видят Ташмаза, могат да видят различни улици от града, които вече ги няма. В няколко пейзажа присъства емблематичната часовникова кула, построена в средата на 18 век в някогашната средна махала на стария Шумен. Като най-ранната картина, на която е изобразен, е от 27-ма година на нашия художник Стефан Петров, шуменския художник Стефан Петров. Сред плеядата възрожденци, чието портрети са представени в изложбата, са Добри Войников, Сава Доброплодни, Васил Друмев, Панайот Волов, Маринчо Бенли. На втория етаж в галерията шуменци и гости на града могат да видят още една тематична изложба под мотото «Имена в българското изкуство от Шумен». Представени са 15 автори, които са знакови за нашата галерия, като патрона на галерията Елена Карамихайлова, Александър Мотафов, Никола Михайлов, Христо Казанджиев, Стефан Петров отново, Янаки Манасиев от по-новото поколение, Велислава Игнатова, Роза Дайчева, Велислав Чалъков също така. Той е представен със скулптура Жеко Спиридонов. Двете експозиции в галерията могат да бъдат разгледани всеки делничен ден от 10 до 18 часа с вход свободен.